Състав към Народно читалище Възраждане 1922, село Негушево, с ръководител Елка Радойновска. Защото събор без тяхната харизъм, ентусиазъм и настроение просто не може. За членовете на състава танцът е много повече от хоби. Той е начин на живот, който ги обединява, създава приятелства и поддържа жив българския дух. Именно тази сплотеност и отдаденост превръщат всяко тяхно участие в истински празник за публиката. Съставът участва активно във всички културни събития и празници на община Горна Малина и региона, както и в множество национални и международни фестивали и конкурси, откъдето се завръща с заслужени отличия и признания. Днес те ще изпълнят за нас Брезнишко хоро и Копаница. Аплодисменти! Thank you.